Заедно сме с Марин Маринов, който ще участва в приложната ни изложба "Цветове", те на гранит. И да ни обясниш какво си направил тук, какви са тези пръчки и конци? Тези пръчки и конци, това са водачите на куклите, посредством тях. Те имат всичките стави, като на хората, накидка, лакът, рамо, колена, и посредством тези водачи се осъществява движението. Всеки конец си е различен. Нали? От тук се движат ръцете, от тук се отваря и затваря устата, само че сега са опаковани, не мога да го покажа. Може би по-нататък. От тук е крачи, ето. От тук се навежда, покланя се. Извинявай, я ми покажи какво правят крачетата. Еха, той тръгна. Идва в гранит. Симона, какво натовари в тази кола, на която пише "Вози Болшой театър"? Аз те ги дадах, те ги натовари. Да, съм натовари носач. моите камъни. Камъни? Да. И част от тях са наистина гранитни. Те къде пътуват? Парченца за гранит, естествено. Не за пътищата. То стана и пътищата. То оцеляхме по тия пътищата, хайде. По пътищата само асфалт, гранита вече е в залите. В изкуството. Чудесно. Да. Значи, другата седмица в гранит. В гранит. Ще се видим. Как си, приятелко? Как добре ли я караш? Още ли вятъра гониш към някой бряг? Кажи ми, здравей, караме някак си. Даже страхотно я карам. Животът ми вятърна мелница, миг подир миг, дните троши. С Дамян Дамянов сме. Какво си ни приготвила за приложната изложба? Гледам, че нещо ме гледа в колата. Едни много красиви мозаични очи. Много любопитно да видим. Намигат ли? На който трябва само. Веселина Божилова, участничка в "Цветовете на гранит", приготвила ни е тук едни малки кученца за котенца за осиновяване и зайци с великденски яйца. Това е бонус към основните ми неща. Чудесно, значи имаме още изненади. Има основните изненади са куклите. Едно отдяло много... Значи на 12 на 12. Има и други изненади. Даже в високата мода се опитах да вляза. Чудесно. Ето. До скоро си казваме. Да. Здравейте! В ателието сме на Стрина Пепина, която тук в тази цветност дъгата е изгряла. И ще си поговорим, обаче аз още толкова съм зашеметена от всички цветове и от абсолютно всичко. Здравей, Стрина Пепина! Здравей! Как си? Благодаря, добре. Радвам се, че сте при мен. Разбрах, че ще участваш в една много специална изложба. Да. В галерия Гранит. Какво си подготвила за там? Подготвих много хубави, интересни цветни неща. Ще има великденски яйца, ще има много пъстри пана, светли, красиви, шарени. Ще има и още нещо, но то ще е изненада, да заповядат почитателите, гостите на село Гранит, живущите на село Гранит, да дойдат и да се порадват, да се докоснат до вълната, естествените материали, да дойдат да се полюбуват и да си напълнят душата с храна, защото при мен аз изработвам храна не за тялото, а за душата. Да си погрижим за душата. Да. Идват празници. Светли, най-светлите празници. Това са Великден и Коледа. Сега Великден, добре дошъл. Значи до скоро. До скоро.